Опазването на околната среда, кръговата економика и чистотата на питейните води. Това са основните приоритети в областта на екологията в контекста на българското председателство на Съвета на Европейския съюз. Не на последно място ще бъде дискутирана и темата за замърсяването на атмосферния въздух. Предстоят разговори за приноса на страните членки при изпълнението на заложените в Парижкото споразумение за климата цели. В началото на месец февруари ще бъде организиран един широк форум с представители на много институции и експерти, представители на бизнеса, на академичният свят за търсенето на решения, свързани с подобряване качеството на атмосферния въздух и екоиновации в тази сфера. Разбира се, темите за климата продължават да стоят на дневен ред. Това е политика, която е обособена като много важна за целият Европейски съюз. Тази седмица измервателни станции отчетоха завишени нива на фини прахови частици в атмосферния въздух на редица градове в страната. Традиционно през зимните месеци като основни фактори за наднормените показатели се сочат автомобилният трафик, отоплението за битови нужди и безветрието. Ивелина Василева е екс-министър на околната среда и водите и припомни предприятите от нея действия за справяне с проблема. Въвеждането на стандарти за горивата, които се използват за битово отопление, промяна на модела, по който се предоставят помощи за енергийно бедните хора, защото знаете, че в момента енергийните помощи се предоставят, като се дава възможност на хората да си купуват въглища и дърва. А реално въглищата и дървата, които се използват от своя страна, пък замърсяват въздуха, т.е. необходима е промяна в този подход. И що се отнася до транспорта, който се използва, много сериозни инвестиционни програми бяха реализирани. По оперативна програма «Околна среда» са били отделени над 300 милиона лева за чист градски транспорт. Тази седмица кметът на Столична община Йорданка Фандъкова заяви пред журналисти, че в дните с завишено замърсяване на въздуха може да се въведе зелен билет за градския транспорт на цена от 1 лев.